Здравейте хора, аз съм Валка Пауър и днес ще играем FIFA. Зарежда и я пускаме. Тук моите приятели, ето можете да ги видите, се смеят. Така, малко бавно зарежда, така. Вчера малко остана фал с записането, защото мога само 10 минути да запиша. И пак същия проблем, така... Ако ще намалим. Днес пак ще играем с Барселона срещу България. Вчера ни биха 4-0. Така. Добре. Добре, с Испания. Хайде, ето я. Барселона или Реал Мадрид? Ето. Добре, с... Така. Не. Добре. С Аржентина играем. Притеснявам се. Добре, ето ни. Оп. Добре, нищо направих. Пропускаме го и направо започваме матча. Те са доста добри. Меси е бил в техният състав. Оп. Вземаме топката. Вече ще ни взеха топката. Оп. Вземаме топката. Къде отиваше? И сега гол, хора. Не! Не! Супер! Това е засада! Хора, това е засада! Добре, няма гол! 0-0. Така, подаваме. Серджио. Не! Yes! Нашият вратар е много добър, Виктор. Както го знаете. Корнер за тях. О, Меси! Добре, супер! Подай! О, не. Добре. Ах, бук. Те са много добри. Гол! Но съм на клавиатура, това ме успокоява, защото ако съм с джойстик, ще е по-добре. Така. Всъщност не трябва Барселона да пада. Добре. Значи... Лошо е, че нямаме защита, пък те имат много сигурна защита. О, Дуспа! Не. Добре, супер. Виктор Валдес. И сега Меси поема топката. Меси срещу Гаго. Меси срещу Меси. Добре. Не, Дуспа. Не, корнер. Избиваме топката. Добре. Това не е много добре. Добре, супер. О, фак. Така, корнер. Добре. Всичко е наред и 1-0 за Аржентина. Но мисля да направим бърщалка. О, добрата новина е, че и те нямат защита. Защо трябва да са така? Добре. С клавиатура съм слаб. Не искам да ви гледам тъпия реплей.
О, добре. Абе, хора. Подай. Подай, бе, човек. Ей, гати защитата имате. Добре, добре, добре. Добре. Подай, бе. Така и гол за нас! Ко правиш, бе? Сам се спана. О, добре, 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 добре. Добре. Супер! Добре, хора. Ами, както виждате, губим. Така че... това ще бъде за това видео. Другия път ще имам и джойстик. Ако ви е харесало това видео, оставете по един лайк и се абонирайте за каналът ми. И чао!